Дами и господа, днеска представим Ice Bucket Challenge. И чакам водата да дойде. Надявам се да не умра. Скъпи сънародници, чакам да не умра. Опа, един момент, оставете водата на земята. Така, добре хора. Дами и господа, смъртната присъда. Мали се включва. Давай, чек един момент. Аз вече се полях. Аз махам жапанците, дами и господа. Гласа ми не е толкова тънък. Дръж ми стотинката. По-добре, бе. Аз забере, че им пуснете. Ай, дами и господа, чакам водата. Ай, Ама няма да не това паднеш. твърдо, това ги чук салата. Добре, ето пак. Добре, почна ли? Да. 3, 4. Има още. Има още. Айде, има ли още кофи? Кофи има ли още? Има още кофи. На мен ги спете. На мен ще ги спете. 16. Ето ли би, ерго, айде. 20. Ето ли. Между другото, следващия челънч ще е Тъмбръл челънч. След малко пак ще направим Ice Bucket Challenge, ако има още кофи с вода. Е, за. На мен! Дай го на пауза. Ние пълним кофите и тук. Обобщиския келев. Добре, сега полегай. Гласа ми не е толкова тънък. Просто чува тънък. Пишите, ако сте против това. Аз ще продължавам да снимам клипа, защото това ми е мечта. Снима, бе. Добре. И третата идва. Ой, не, мале. Няма четвърта. Замръзвам. Ей, сега 130-20 секунди и готово. Двамата яраци ядат още една кофа. Това е да се намокри. Ще ударе едно гащенце, бе. Тя нищо, да. Утре ще им го върне. Айде, опа, айде си, дами и господа, там го родох тяка. И сега, добре, готов съм. Намокри ме, принц. Дами и господа, това е краят на Ice Bucket Challenge. Надявам се да се видим в следващия чалендж. Следващия челънч е И това Тъмбръл се челънж. намокрихме, хубаво. Ай, това ще е, Пари бе. на басейн. Яждето се намокри. Добре, край. Край на руската, чао. Ай, чао.